Надявам се вече да мога да е кротна. Вижте малко да е видно. Голямо животно. Наистина голямо животно. Голям туч. Моя син! Моя син! Ето е тая пастърна, за която бях дошъл тук, колеги. Вижте го този трофей. Страхотна риба. Мисля, че е по-голяма от адреналина, но рибата е към 2 кг и половина. Мисля, че е по-голям, мисля, че 4-5 кг съм се лъгал. И въпреки това никак не е лошо, колеги. Никак не е лошо. Изключително красива и голяма риба. Да не е изтървала, не е раним. Страхотно. Ето, и това бях дошъл в Сърбия. Ето за този трофей. И си го хвана. Сега време да ще го пусна и да продължим с риболова. Имаме още около час и половина. Преди да стигнем за България. Страхотна риба.